Преди години Борисов предложи на недоволните от политиката и поведението му журналисти да се съберат и да си направят собствена телевизия, пък там да коментират каквото си искат. Едва ли го е мислил наистина, по-скоро беше скрита заплаха към тях. Ако много джавкате, ще сте аут от телевизиите. Така и стана. След 2017 година постепенно BTV и Нова ТV бяха напълно дресирани. Непокорните журналисти като Сашо Диков, Люба Колезич, Генка Шикерова и други бяха разкарани в малките кабелни телевизийки. А БНТ, с Кошлуков начело, винаги е била телевизия на статуквото. Истината изчезна от големите медии, а те формират общественото мнение. Корупцията, която души България от началото на прехода, вече не е тема на телевизиите. Обсъжда се само дневния ред на парламента и героите в него. Има грандиозен обем от негативна информация за корупцията по високите етажи в политиката и съдебната система. Тя обаче е налична само в малките сайтове на разследващи журналисти, в YouTube, в социалните мрежи. Наистина, някои успешни подкастове в YouTube се следят от десетки хиляди и повече души. Това обаче е истина на парче, и то от време на време. Иначе големите телевизии на статуквото действат с фалшивите си новини на зрителите като вулгарна хипноза, водят ги до заучена безпомощност. Макар и да няма физически репресии и да са свободни, гражданите се подчиняват доброволно на елита, който ги граби. Социалните мрежи като Facebook, Instagram, TikTok и други служат за изпускане на пъарата на общественото недоволство. Но те са жестоко модерирани от анонимни фирми. Редовно се трият акаунтите на най-опасните активисти, други са вкарани в дигитален резерват. Няколко хиляди души постват и си четат материалите, широката публика обаче не ги вижда. Как може да се обърне този порочен медиен модел? Като се изпълни идеята на Борисов. Известните блогъри, ютубъри, инфлуенсъри, разследващи журналисти и граждански активисти да заработят заедно в една обща медия. Без да спират своята активност по социалните мрежи, те могат да обединят усилията си като копродуценти за съвместна дейност в един напълно свободен от цензура телевизионен YouTube и сателитен канал. В момента усилията на десетки честни, смели и коректни журналисти, автори, публицисти, артисти се разпиляват в десетки сайтове, подкастове, фейсбук групи и прочее. А широката публика просто няма време и начини непрекъснато да ги следи. Този проект не е въпрос просто на финансиране. Той е въпрос на желание, на осъзнаване на реалността и последните останали възможности пред тъй нареченото гражданско общество. Въпрос е и на преодоляване на личното его в името на националните интереси. Разединението и безмисленото съревнование за публика на най-добрите граждански медийни активисти е в полза единствено на статуквото. Спасението е в обединението. Дано се случи това обединение през 2025 година.